И здравейте хора, днес сме с ново видео в моя канал. Днес ще играем с Stumble Guys канала. Да, казах, че на 35 абонати ще играем, но вече много време ги събираме, пък и на мен ми се играе. Това ми е слабия акаунт, току-що си инсталирах. Не исках да гледате как почва. Затова пуснах сега записа. Айде, време да завъртим колелото. Ето. Аз ми играм на главния акаунт някъде 30 левел, ми ще съм, не помня, не съм играл много време. Сигурно близо 1-2 месеца. О, хора за малко спешъл. Сега ще си припомня. Наистина. Тук хора... Нещо ми пише, че съм мил някаква мисия, не знам. Казвам съм си обеден. Какво ми пише, че има фри? Найс. Супер хора. Ще го клипна направо, аз нямам да ви скина за сега тъйче. Защото това ми е нов акаунт. Ще играем ли ранкет, хора? Ще играем ли? Къде ли ранкет? Аз съм България си играл от 7 сезон на ранкета, наистина. Тук има ли блокдаш? О, да, хора. Има блокдаш. Нека хора да си припомня за какво стана въпрос. Хора, не съм играл от 1-2 месеца сигурно. Нека да видя помня ли как се става. Нека да видя дали наистина си спомням. Между другото, хора, има шанс скоро в канала да види... Айде, няма да ви казвам. Аз имам идеи за следващото видео. Между другото, хора, много гадно. Мисъл, на мен си ми акаунт в FIFA-та е на таблет, на който не снимам, на стария. На един други. Абе, що всички имат един и същи скин, бе? Хора, пак ли съм пропуснал всичко? Пишете ми в коментарите, ако може. Защото аз нямам идея, защо всички имат един и същи скин. В FIFA-та на главния акаунт от новите тоти пакове, сигурно сте ги видяли, драфтове, ми се падна. 118 Зико. Не се шегувам. 118 кам Зико. Апгрейднем го набързо на макс левел и машинка. Наистина, хора, не съм играл с Stumble Guys от много време. Помня, че ръкавицата много ме кефеше да ги пляскам. А тук защо имам ръкавица? Аз я имах на главния акаунт. Може би и там ще се завърна. Наистина, не съм играл от много време. Окей. Ако стигна до 10-та вълна от първия опит, няма да е зле. Между другото. Окей, хора. 10-та вълна. За първи опит не е зле. Окей. Нека да има на предвид, че аз съм играл от много време. Хора, най-съща вълна 100 пъти дава. Това е доста гадно. Помня, че ми беше много лесно. Не разбирам. Може после между другото ранкет да играем. Абе хора, така като гледам накрая може и да спечеля. Мале хора, това ме спаси. Хора, между другото, може би после ранкет ще играем. Аз може би няма да ги бутам, по-внимателно ще я карам. Уй, хора. Това е много гадно. Не, хора. Окей. Не е зле. Ще игра ранкет, може би, хора, че там малко по-лесно, като за начало, малко по-загрея. Че не съм играл наистина много време. Не, наистина не съм играл от 1-2 месеца. Пишете ми на добър ли съм. Мисля, окей ли съм. След това дали ще ме нахейтите. Аз не се обиждам от хейтери, че не съм начат да ме хейтите. Пак казвам. О, хора! Помня, че много ме кефеше. Не съм много добър на него, ама... Нека да видим, може и пък да съм добър. Мале, как още съм тук? Какво не си виждам екрана? Окей, опрех си ъгъла. Мале хора!
Мале хора, къде скачам? Мале хора, паднах на последното. Хора. Буквално бях на последното. Хора. Не, хора, не. Последният, който беше дед, това беше много тъжно, хора. Тук един ли печели? Хора, с ранкет ли играя? Това ли е ранкета вече? Един печели. О, да, сетих се. Хора, сетих се. Той преди си беше така, забравих. Ще ги отварям тези неща така. Квестовете. Верно, че ранкета тогава беше. Забравих, хора, забравих. Верно, че беше така. Но готина игра с Tumble Guys. Някои хора ми казват, че е за малките, само според мен не. Това е готина игра. О, лазер даш, найс. Това е готина игра. Между другото, хора, абонирайте за канала, защото гоним 35 абоната все още. И да ги ударим, ще бъде супер. Трябват ми 2 абоната. По едно време ни трябваше един. Но някой ще е абонирал. Както казвам, на мен не ми е чак толкова важно за абоната. Аз YouTube пак ви казвам, хора, праси го изцяло за фун. Да, хора. Хора. Аз мога да играя играта, но като ме бутат някакви... Аре да не казвам какви на 5 годишна възраст. Малко не хубаво. Няма да използвам такива думи, ама... Между другото си гледам колко време ми е видео, толкова се чудите. И какви нови видеа има в YouTube, които да гледам. Какво да гледам, като пусна да се качва видеото. Защото вие хора, не знам дали знаете, но видеото в YouTube не се качва и така. Трябва чакате почти половин час да се обработи. YouTube го обработва. О, това се сещам, че беше много готино нещо. И аз май въобще не можех да го игра. Не бе, веднъж бях правил победа на това. Веднъж май се бях качил на този кораб. На горното ниво. На кораба при... То пирата как се казваше? Не съм сигурен, наистина. Признавам си. И то пирата, който кара кораба, не съм сигурен. Не, хора, забравих наистина. О, хора, видяхте ли? Аз не бях готов просто за това лазер. Видяхте ли как ескейп? Уау. Хора, аз мисля, че ще спа по-добре на блок Даш. Нещо, Спонж Боб Даша нещо не е за мен. 2000 XP. Я да видим какво става тук с левелите. Моля. Кога трети левел бе, хора? Пожарникар, че ще блоква. Айде, готино. Чакай, няма да игра на това. Тук, ще го отворя. Пишете ми в коментарите какви игри искате да виждате в канала. Това са доста игри, различни наистина, според мен. Така като гледам ви кефи, тъй че ще играм всякакви игри в канала. Защото просто аз нямам коментари и да виждам какви игри искате да виждате в канала. Просто пишете в коментарите. Хора, пишете в коментарите какви игри искате да виждате в канала. Като цяло. Който, ако има примерно 2 от някои коментари и няма други коментари, има някакъв друг коментар, които са 2 печелят. Ако искате FIFA, казвайте. То може и да има. Аз не знам, защото днеска не снимах как отварях в долар пакети, може би защото ги отварях в занималнията. В училищата ми занималния. В голямото междучасие и нямаше как да снимам.
То просто невъзможно. Просто нямаше как да снимам. Аз няма да бутам, защото не съм много на игрите. И не искам и мен да ме бута, защото ясно, че като бутам някой мен ще ме бута той. Ще иска да се отмъсти. Макар че тук има 100 000 човека с един и същи скин. Но то пожарника не знам хора ме напише много. Мале, помня преди като си купувах всеки Star Pass в тази игра. Аз може би ще си купа някой само за да взема някой спешъл скин. Защото тереби спешъл скин. Това скина ми да изглежда готино. Аз на главния акаунт наистина брутални скинове, може в някой шорт да го покажа. Ако искате да видите шорт, който си показвам в главния акаунт, абонирайте. Ой, хора. Не, наистина, май не съм се завърнал толкова. Аз знам защо не им чуш, че в началото се справях по-добре, наистина, хора. Буквално им чуш, че в началото се справях по-добре. Аз си издавам, че тук не може да се дава play again. Мисля, толкова време има тази игра. Аз очаквах вече да са направили поне апдейт, който може да се дава play again. Странно, наистина. Между другото, хора, още малко и дано гледате още видеото с еврото, защото много сме близо хора до 5000 гледания. Трябва да около 150 гледания. Тъй, че всеки, който гледа това видео, или идва и е гледал и предишното, да гледа новото видео. Не е новото видео, но видеото за еврото просто. Просто го гледайте. Почти 5000 гледания наистина, което е брутално. Тук пуснах малко ръкавица. О, хора, защо ме избута? Никой не ме ударил с ръкавица, наистина, хора. Това беше много странно. Хора. Това беше много странно. Под нас много обичам да играм някакви такива евентчета за кутии. Миналия път, като играх, имаше такъв евент, беше когато играх по-солидно, имаше такъв. Не е тогава. Но аз си спомням, когато играх на такъв евент за Димбекон. И дори на главния ми акаунт го имам, мога да ви покажа в шорт. Да направя такъв. Да, сигурно ще направя такъв шорт. Що всички имат един и същи скин? Пак ли съм изпуснал нещо, хора? Пишете ми в коментарите. Пак ли съм изпуснал някакъв евент? Между другото, хора, ако знаех, ще да... Не, хора! Всеки втори ме бута. 14 секунди. Хора, това не е нормално. 14 секунди някой да ме бута. Това не е нормално. Що има ръкавица? Та ръкавица е нечестна. Окей. Между другото, хора, пак казвам, пишете в коментарите на кои искат да играя. Просто искам да говоря във видеото. По-добре, дори да повтарям нещата по-добре, искам да говоря във видеото. Не искам във видеото половината време да не се чува нищо. Затова толкова често повтарям думите. Защото не се случва нещо много различно. Тъй че аз нямах много да казвам. Тъй че това май нещо не е много добре за дашване. Така гледам не е много добро. Според мен класиката си е ръкавицата и няма какво. О, хора! Хора! Това го бута. Уй, хора, това за малко да ме избута. Уау. На другата горе си акаунт се кръстих AlexBG67. Когато си смених името на главния акаунт, имах и YouTube канал или не. Вижте, оттам ми дойде. Уау, но мисля, буквално хора от Tumble Guys на главния акаунт ми дойде идеята за името в YouTube. Не се шегувам. Буквално. Буквално нямах никаква идея за име и си казвам,
готино ми е името. Тук айде да го сложа и буквално готово. Там ми дойде идеята за името. Махнах Six7 и стана. Защото според мен канали, в които има Six7 в името, просто няма да правят да станат много тренд. Между другото, ако искате видео на стила в Брай... О, не, няма да стане. Мислях да ви питам, искате ли видео на стила в Брайнот, в който ще показвам цялата база, но тя ми е на телефона и ако тръгна да ще го показвам там, няма много да се получи. Уау, хора. Пуснах аз ръкавица и аз отидох назад. Уау. Значи, хора, буквално вие го видяхте. На записа се вижда. Аз пускам ръкавица и ме бута. Що бутам мен? Не разбрах. Единственото гадно на този блог е, че има милиард човека тук. И аз просто не мога да се намеря понякога. И затова понякога буквално се обърквам. Просто обичам блог, даже когато има много хора, всички се бутат. И понякога без да искат ме бутват мен. Не, понякога не без да искат. Между другото хора, знаете ли, че в FIFA са добавили Христо Стоичков 116? Хора, Стоичков 116. Но има един проблем. И то голям проблем. Че е 5 милиарда коинс. Да, нормално за такава карта все пак. Аз имам Зик футбол 117. Мисля, че първият път казах 118, извинявам се за грешката. Няма 118. Буквално смисъл, аре да ми се беше паднал един Стоичков. Какво толкова? Уау. Какво толкова, хора? Какво ми се беше паднал един Стоичков? Не, хора, аз мисля просто, за да мога да дам плеяген, вижте какво да направя. Мисля да го игра на парти. Бокс, хора. Unboxване. Unboxing. Окей. Този скин дори да го открия. Къде идвам парти? Ако искате да сте ми фри приятели в Stumble Guys, трябва да ми потърсите името, ето му. Не мисля, че някой ще иска, ама ще ви го покажа за едни 10 секунди на края на видеото, за да видите. Не знам, някой иска да сме френдове. Другото пишете в коментарите, искате ли да направим на видео на Stumble Guys, но с Георги или с Калин. Той не игра Stumble Guys, Калин тече с Георги. Той също игра. И дори на главния акаунт си има като приятели. Аз утре ще му кажа сигурно, че има акаунт. Той сигурно ще види новото видео, тече. Ще се разберем утре, хора, по Viber как да се запишем. Аз ще му напиша името му. Мале, хора, това беше много лъки. Това беше супер лъки, хора. Дай ръкавицата тръгна по-късно. Това беше много лъки, хора, обаче то ме бута. Иска да ме бутне да падна напред. И вълната идва. Да, в перфектния момент. Направо в перфектния момент идва тази ръкавица, хора. Другото хора, пишете в коментарите. Аз годината им са в Brawl Stars 50 000 купи. Пишете според вас ще успея ли да стана 50 000 купи. Аз съм 37 500 някъде. Между другото не е имало. За малко да кажа, че не е имало видео на Brawl Stars от доста време. Трябва да кажа на Geometry Dash, тъй че ако искате... Geometry Dash канала да е следващото видео, лайкнете това видео. Мале, хора! Това беше incredible. Не, хора, дет съм. Хора. Това беше много тъжно. Хой, как не го минах? Хора? Може би трябваше да скоча от едно друго място, сещам се. Мисля, че тук го обърках. Просто е по-лесно направо да ще влизам така в партито, не знам. Хора. Като стигнем 50 или 100 абоната, мисля, че обаче хора ще можем да направим лайв, тъй че
Абонирайте за канал, за да направим лайв. Аз не знам какво е различното на лайва от видео, само че ще показваш на живо. Тогава сигурно може няма да си показвам лицето в видео. Аз ми си показвал лицето, не го знаете лицето. Но в видеята, ако искам, ще си го показвам. Но просто много е сложно. Трябва да снимам от телефона, да го пращам на таблета, да го слагам там горе и още камар глупости. И просто на мен не ми занимава толкова наистина. Важното е да има видео, в което се чува гласа ми и се чува просто като цяло. Да е една интересна игра да е една популярна игра и да говоря в него. Друго не искам да има във видеото. И качество, естествено. Аз не мога да скоча. What? Хора, как оцелях? Кога не можех да скоча, защото всички се бяха наврели пред мен. Буквално всички искаха да скочат. Окей, хора, маля как минах. Хора, видяхте ли как полетях? Какъв е стейджа? Окей. Не ми чуш, че хора, първата ми профилна снимка беше по-хубава. Вижте, беше по-хубава първата ми профилна снимка на YouTube. Просто дали да не си я сложа на първата. Пишете в коментарите, искате ли да я сложа на първата. Дай хора, то гаден се бута в мен. Гледайте го това. Хора, то не заслужава победата. Да му загуби. То пичага не заслужава победата. Гледайте го как се бута в мене на халник. Видяхте ли го, хора? На халник. Още 9 игри ще изиграем, защото такъв някой стая и това ще бъде. Защото хора, аз искам да качвам по-дълги видеа. Но знаете ли какъв проблема? Наистина. Че има лимит. Не, наистина имам лимит 40 минути на видеата. Това постоянно гледам. Ке ми е интересно да видя колко време снимам вече, колко време е минало, колко бързо минава времето. Просто когато правя нещо интересно. Хора! Това беше инсейн. Защото има секунди, може да виждате колко време съм оставял. Хора, видяхте ли как се поскачах по главите на тези пичове? Те повечето такива, които са с този скин, един и същ са NPC-та, не знам дали сте забелязали. Някои от тях буквално са NPC-та и просто се обикалят. И някак си имат инсейн лък и не падат. Просто. И то пичага там горе е NPC. Не, скочи просто. Просто е пратик, защото. Аз мислех, че е NPC за секунда. Хора, буквално ще скочих съвсем леко. Ако може да се види, ако бях сложил едно нещо на записа, можеше да се види. Не знам, хора, днес не ми се играе Бог да. Може ранкет? Не, хора ще играе ранкет. Колко експи хора. Пишете в коментарите, искате ли да си купя паса. Аз съм си го купил, пишете в коментарите. Може би по-скоро не. Хора. Окей. Вау, взех скина. Който няма да ползвам дори. Мисля защо да ползвам. Ти ме кефи. Сори, ама не ме кефи. Защото ръкавицата струваше много абилисти толкова не те, че мисля от сега да събирам. Тя се апгрейдваше, верно. С тези неща се апгрейдваше. Забравих. Айде. Ще играем ранкет, защото нищо е по-лесно. Защото тук, нали, в луца ми ще ми пуска някакви слабаци. Тъй, че има шанс да направим победа. Целта на видеото, хора, е да направя победа. Не мисля, че ще успея, но нека да се пробвам реално. Ако направя победа, ще бъде доста крейзи. Ако направя победа, наистина.
Лука не съм играл 2-3 месеца. Ето това не е чак толкова много, но все пак. Окей, всички ми скачат върху главата. Как да го коментирам просто? Как да го коментирам? Видяхте го с очите си. Между другото, хора, оставете лайк на видеото, пак ви казвам. И ми казвайте на какво като цяло. Ама бате, хора, не може това. Да не казвам къв да ме бута в това лоза, брат. Накъде искаш да отидеш? Накъде искаш да отидеш, пича? Ако е към Лазара да избутва и мен там, ако може. Ако може да избутва и мен там. Това беше перфектната игра за победа. Но то пичага е решил, не, това да му прецакаме видеото. То пичага, аре да му прецакаме видеото. Аз не ги разбирам просто. С кой ум ме бута към Лазера? Пичага, ясно, че искаш да спечелиш, ама. Айде стига. Окей, между другото хора, това е много лесно, а доста пичове се провалят. Окей, хора, лагда ми, хора, лагда ми. Вие го видяхте. Видяхте го. Екрана ми бъгна. Ето като сега. Буквално ми бъгна екрана, хора. Хора, това не беше честно. Това не го броим, буквално. Играта беше 2 секунди, това ще лагна. Това не е честно. Играта лагна. Това не го броим просто. Между другото, хора, общото откъде ми дойде идеята за YouTube, много е странно. Буквално, не е странно, просто е интересно. Много хора си мислят, че от приятеля ми, но реално не е. Аз всеки ден гледам видеа в YouTube и си казвам, как ли ги правят в хората? Какво толкова влагат? И си казвам, веднъж, айде и аз да пробвам. Да видя, какво ще стане? Какво толкова може да стане? Ако пробвам да направя видео. И окей, качвам първия ми шорт. Той не събира гледания. Събра 5 гледания, за мен това тогава беше вау, хора, сериозно ли? Сериозно ли тези ботки са щупили там всичко? Хора, тук има част. Буквално преди малко я нямаш. Буквално преди малко това част я нямаш. Аз просто нямам какво да кажа. Между хора, признавам си, нямам лимит на видеята. Направих парола и там глупости. Вече мога да качвам колкото искам. Просто не обичам да качвам много дълги видеа. Но ако искате хора, това видео ще бъде по-дълго. Защото искам да направя тази победа, бе хора. Искам тази победа. Видеото няма да свърши когато направя победа, защото прием тази игра направя победа. Няма да свършвам видеото. Говоря. Ако още до 20-та игра не сме свършили, направили победата, ще играем до победа. Тогава. Защото пишете ми, ако искате в коментарите, да, вече много неща пишете в коментарите, ако искате. Пакнахте ли някакви интересни карти от Team of the Year Event? Аз пакнах Zico 117 кам, на малкия акаунт Pyro 116. Много исках Стоичков, ама не. Буквално исках да ми спане по-Стоичков. И това беше. Мале. Между другото задуха вятъра. Става по-тегаво. Ма на мен не ми е тегаво. Да пускаме от такова мълче. За да си казва другите, той е слаб. Става го от вятъра. Мале, как това го джъмпнах, не знам наистина. Как го джъмпнах това? Това беше лесно, ама точно най-лошото място да стана буквално. Но хора, тук има шанс за победа. Не казвам, че е много голям, но... Да, брат, хора, те ме избутаха буквално. Хора, какво стана? Какво стана? Защо спечелих? Хора, защо спечелих? Хора, какво се случи? Хора, какво се случи? Аз знам сега дали да го поя за победа наистина.
Това не знам дали беше победа. Между другото, хора, дори сега мисля, знаете ли какво? Мисля да направя нещо сега. Ще покажа какво. Знаете. Ще си направя името. Никой не успя да познае, между другото. Направо никой не успя да познае. Толкова трудно, че няма на къде. Сега ще го сменя, както си ми беше на главния акаунт. Тогава че трябва да има хора някакви цифри. Аз не искам. Тъй, че просто, лесно, Алекс БГ. Не знам наистина как да спирам записа, за да си напиша името, примерно. Да, трябва да има цифри. Да, защо си с 3? Аз не разбрах нещо. Хора, аз не разбрах нещо. Нещо не разбрах, аз нищо не съм цъкнал след като написах Алекс БГ. Тройка. Постоянно трябва да цъкам буквите. Което е доста гадно. Що вече не ми излиза автоматично. Ще трябва да го направя така. 6-7 плюс 6-7. Хора, какъв проблема са? Какъв е проблема на играта в момента? Да, са пред първата буква ми го изтрия. Ама не може при първата буква хора да ми го изтрие. Това вече... Хора! Аз буквално не цъкам нищо. Сори за годините, хилядите години, в които чакате да си напиша името, то малко тъпо са си го измисли писането на името. Буквално на главния акаунт се казвам AlexBG67 по 67. И не става. Аз просто не разбирам. Окей, ще му кажа става. AlexBG67. За 1300 години. Защо са написани тези букви? За 1300 години, които някои хора трябва да чакат, за да гледат как си пиша името. Защо? Добре, просто 6-7. Просто трябва да има числа. Омага! Не мога да повярвам. Сега няма да джойна в клуб, за да добавя още видеото, защото хора не ми даде джемовете. Та игра се бълзика. Буквално не ми даде джемовете. Защо буквално ми даде джемовете? Между другото видеото ще се когато да направя батъл. 20 батъл има просто. Защото вече много дълго видео. Аз реално може и да го направя още по-дълго, То няма за какво. То никой няма да го гледа толкова дълго. Ако направя 1 час видео, никой няма да го гледа просто. Просто никой няма да го гледа. Аз ви го казвам, хора. Според мен просто никой няма да го гледа. Но пък пишете в коментарите, хора, искате ли по-дълги видеа? Да, пишете, искате ли по-дълги видеа? Защото просто допишете в коментарите, искате ли по-дълги видеа. Защото така ще знам. Примерно, казвате ми, Алекс, искам да качваш на FIFA, по видеото да е по 20 минути. Окей, ако има такъв коментар, ще го слушам. Примерно. Аз ще ви слушам, защото
Е ясно, че ще трябва. Мисля, ако не качвам на игрите, на които искате, просто няма да гледате видеята, защото не са на игрите, на които искате. И така няма да има гледания. О, хора! Какъв беше то късмет? Хора, какъв беше то късмет? Ама хора, кой ми избута за... Хора, защо не минах? Хора, какво да си го направих перфектно? Какво да си минавам и изведнъж съм дед? Защо съм дед? Защо съм дед за Бог? Защо съм мъртъв? Аз просто не разбрах. Аз не разбрах, хора. Аз просто не схванах лойката. И извън видеото ще игра между другото с България, защото ме кефи. Готина игра. Другото в филмата в Стар Паска пуснах 120 ето. 116 без апгрейд и доста интересничко наистина. Не мисля обаче, че си го купувам. Аз вече първи за FC Mobile не давам. Мак за някакъв Стар Пас в Тъмбъл, гайс. Да, ето вече съм отримал XBG X7. По-лесно ще ме откриете, сигурно. Може да откриете и главния ми акаунт, тъй че ако някой ми се интересува от името, пише ми го. Може да потърси и главния ми акаунт, ако иска. Той там се казва мисля, AlexBG X7, а може и да е същото името, тъй че... Потърсете просто. X7, между другото, искам наистина да кажа, X7 го сложих само, защото ми казваше, че трябва да има цифри. А в YouTube поне не ми казва, че трябва да има цифри. Което е доста готино. Между другото, пишете в коментарите, хора, YouTube или TikTok, кое предпочитате. Аз съм чист фен на YouTube. TikTok не е моето нещо. Ама хора! Това е толкова гадно. Не, хора, просто TikTok не е моето нещо, затова никакъв шанс за TikTok. TikTok просто не. Там се качват и по-тъпи видеа. И мога да... Знаете ли какво? На един ютубър му се е случило, примерно, гледах, няма да казвам кой иде, то е ясно сигурно, ама снима си екрана на телевизора, примерно някой матч, преди 3-4 години. TikTok му страйква 3 такива момента, YouTube не страйква 3 такива момента. И тогава било позволено да се показва телевизор. И му бомват целият акаунт с 112 000 фора. Вече се сетихте за кой ютубър говоря, ама айде няма да кажа. Дали видим дали ще се сетите в коментарите. Да, аз вече ви накарах да напишете цяла книга в коментарите. Абе, като цяло напишете каквото искате в коментарите. Аз има една много добра идея за следващото видео. Не знам дали от сега ще натам да ви я казвам. Нека да го кажа така. Идеята ми дойде от по-новите видеоклипове на Слави и не е топ класация. Това ще ви кажа, може и да ви дойде на ум. За какво говоря? Той прави рядко такива видеа. Наскоро не беше правил от около година. Мисля, че това подсказва какво видео може би ще направя. Или поне имам идеи, не знам как ли ще успея да го направя. Да, те ще пускат GG. Аз пускам това мод, защото просто не ми излиза друго буквално. Аз искам да пускам някаква мод, че не ми излиза. Само това тъжното. Може би, защото още няма мамолти. Ой. Хора. Тегаво. Не. Хора. Пичага да ти скоча на... Пичага! Вот. Що казах пичага? Хора, той му благодаря. Горещо скочих му на главата и успях да скоча. Буквално пичагата му скочих на главата. Колко игри?
вече. 19. Това ще бъде последна игра за видеото. Ето така искам да си ги правя по 40 и нещо минути. Така най-обичам да си ги правя перфектно. Да, много спечелим това, че май на Бог, даже както се завърна днес, май не съм печелил. Да, само на се спечелих. Се спомням. А то какво да помня преди 10 минути? Хора, пак играят с един и същи скин. Пишете ми, какво съм изпуснал за Бога отново? Пак ли му някакъв безплатен скин? Всички играят с един и същи скин. И ме бутат жестоко. Аз не просто не разбирам. Аз не съм ползвал ръкавица от 5 игри. Буквално са, ама хора, защо ме се спамят? Те пичове искат да провалят видеото буквално. Те пичове искат да ми скапат последната игра за видеото. Виждате в Stumble Guys, като събра повече абонати, колкото чувам, ако продължа да качам на Stumble Guys, има шанс да има някакъв креатор код. Тъй че абонирайте за канала, аз не знам на колко абонати се получава, но виждам, че има креатор код. Това не знам на колко абонати се получава и дали въобще за YouTube или за TikTok, примерно не е. Пишете ме в коментарите, просто ми е интересно това. Нямам никаква идея. Ама брат, хората опичаха, защо ме бута? Аз не съм пуснал една ръкавица. Хора, разбирате ли? Аз не съм пуснал една ръкавица от 5 игри вече. Аз не разбирам защо ме бутат. Ма аз какво съм им направил? Не, тя пичва супер токсик. Тя пичва първо, че супер ме бутат, второ, че супер токсик. Хора, ме бутнаха буквално поне 10 пъти. Много благодаря на няколко ме пробуи долу, колко пъти ме избутаха това игра. То просто... Ти не можеш да ги пробуиш. Те 100 000 пъти ме избутаха. О, бокс. Айде, опенинг. Най-голям опенинг в България. Айде. Вау. И точно за скина, който вече имам. Какъв е шанс? На мен не ми е дало точки за другите скини. Но хора, искам да ви кажа, това ще бъде от видеото. Пак казвам, отивате на Friends, плюс пишете името ми. Я ще ви го покажа пак. Ако искате, AlexBG67. Ако искате да станем френдови и да играем дори в някое видео, го напишете. Тъй, че това ще бъде от видеото, хора. Тъй, че... Чао!